Това е едно от любимите ни крузчета, 2009-10, 1.8 хибрид. Батерията е идеална. Италианска, няма ръжди никакви. Фабрични LED фарове на 3 секцийки. Соларен панел за вентилация на купето. Измиване на фаровете. Нещо за вентилацията. Дистанционно включване на климатика от ключа. Тук се натиска това копченце. 10 минутки преди да скачите, може да си го натиснете да ви стане студено в колата. Head-up дисплей. Ето го. Мултимедиа с CarPlay, Android Auto, мултифункция на волана, управление на климатроника от волана, ето панорамката, соларна панорама се казва това нещо при Астри. Отзад как изглежда. Багажникът си е равен, въпреки че има газ. Гумите са хубави. Регистрирана, направена, всичко готово за каране. Който иска да си му хладничко в колата постоянно, заради тази соларна панорамка. Ето Toyota Kyocera. Ще се види. Малко ще е трудно. Ето го. Знаете къде сме? Заповядайте да покарате.